Нарът – плод, споменат от Аллах в свещения Коран. Аллах казва: в тях градините на рая има плодове, фурми и нарове. Сура Ар-Рахман, аят 68. Не случайно този плод е споменат сред благата на рая. Всяко зрънце в него е благословия, а дори и кората му е лек за тялото и сърцето. Знаете ли, че кората на нара, която често изхвърляме, е истинско съкровище? Тя е пълна с антиоксиданти, калци и минерали, които Аллах е вложил за нашето здраве. С нея можем да успокоим хроничната кашлица, да облегчим инфекции в гърлото и сливиците, да лекуваме стомашни язви и възпаления, дори да укрепим червата и да облегчим хемороиди. Кората от нар също укрепва костите, предпазва сърцето от лошия холестерол и пази мозъка от болести като Алцхаймер, като подобрява паметта и концентрацията. Толкова малко нещо, а с толкова голяма сила. Както казва Аллах, погледнете техните плодове, когато зреят. В това има знамения за хора, които вярват. Сура Ал-Анам, аят 9. Ето един прост начин да се възползваме от това благословение. Вземете една лъжица сушена и смляна кора от нар. Сложете я в чаша с вряща вода, оставете за 10 минути, председете и пийте веднъж на ден. Прости карички, но големи ползи, част от мъдростта на Аллах. Нека благодарим на своя Създател за неговите дарове и да си спомним, че всяко творение носи знак от него. Не забравяйте, че всичко, което ядем или пием, е в името на Аллах, бисмилях, дори и хапчетата, защото разчитаме само и единствено на Аллах. Алхамдулилlah, хвала на Аллах, който е сътворил всичко с мъдрост.